А вечерта на същия ден, първия на седмицата, когато вратата на стаята, където бяха събрани учениците, беше заключена поради страх от юдеите, Исус дойде, застана на средата и им каза: «Мир вам!» И като изрече това, им показа ръцете и ребрата си. И учениците се зарадваха, като видяха Господа. И Исус пак им каза: «Мир вам! Както Отец изпрати мене, така и аз изпращам вас». И като изрече това, духна върху тях и им каза: «Приемете Святия Дух, на които простите греховете, простени са им, на които задържите, задържани са». А Тома, един от 12-те, наречен Близнак, не беше с тях, когато бе идвал Исус. Затова другите ученици му казаха: «Видяхме Господа!» А той им отвърна: «Ако не видя на ръцете му раните от гвоздиите, и не сложа пръста си в раните от гвоздиите, и не сложа ръката си в ребрата му, няма да повярвам». И след 8 дни учениците му пак бяха вътре, и Тома беше с тях. Исус дойде, когато вратите бяха заключени, застана на средата и каза: «Мир вам!» Тогава каза на Тома: «Дай си пръста тук и виж ръцете ми, и дай ръката си и я сложи в ребрата ми. И не бъди невярващ, а вярващ». Тома му отговори: «Господ мой и Бог мой!» Исус му каза: «Понеже ме видя, Тома, ти повярва. Блажени онези, които без да видят, са повярвали». А Исус извърши пред учениците още много други знамения, които не са описани в тази книга. А това бе написано, за да повярвате, че Исус е Христос, Божият Син, и като вярвате да имате живот в Неговото име.